Бавен метаболизъм е нещо, което много често го чувам. Бавен ми е метаболизма, както при лични срещи, така и хората, с които си пишем и водиме комуникация. И днес аз ще споделя точно няколко стъпчици, ако ти искаш да забързаш твоя метаболизъм. Защото, нека си го признаеме, има хора, които не знаят, че метаболизма може да се забърза и стоят в мисленето, че всъщност след като се е забавил един метаболизъм, той не може да се забърза. Но всъщност, ако нещо се е забавило и е имало начин как да се забави, без да сме го осъзнали, то има и как да се забърза. Тоест, можем да направим и в другата посока. Но има и други хора, които въобще не са пък наясно с това как да го забърза този метаболизъм. И точно за това ще поговорим в днешното видео. Аз ще ви поговоря. А вие, ако имате въпроси, разбира се, ще си ги задавате, ще ми пишете налично и ще поговорим допълнително как мога да бъда полезна. 4 са основните стъпчици, които е важно, тръгвайки в тази посока, да ускоряваме метаболизма. Храненето, добрата хидратация, качествения сън и възстановяване и активността. Нека да започна с първата точка, която е храненето, която няма как. Говорим ли за метаболизъм, храненето е ключово важно. Когато говорим за хранене, на първо място, естествено, това е да имаме редовното хранене. Нямаме ли редовно хранене, пропускаме ли хранене, имаме ли хранене 1-2 пъти на ден, защото няма време, някъде сме на път, децата и така нататък. Всъщност това абсолютно ни гарантира, че ще забавиме метаболизма. Затова едно хранене интервално на определен период от време ще доведе до желаните резултати. Следващият момент е, разбира се, какво да хапваме. Когато хапваме, има си правила за това какво, как да се хапва и така нататък, но ключовото да запомните и с това, ако започнете, ще бъде много окей. Първото нещо, това е достатъчно количество на добри и пълноценни протеини. На всяко едно от храненията, защото протеина храни мускулатурата, протеина е едно от храните, които дава енергия на нашето тяло, т.е. източника на енергия, и по този начин ние ще засилваме нашия метаболизъм. И следващият момент е да намалиме, няма как да се спре, разбирам го напълно, но да намалиме количеството на по-скоро тези простите въглехидрати, не на въглехидратите като цяло, а по-скоро простите, което означава сладки, шоколадови, всякакви тестени и така нататък. Не да се спрат, но просто да се ограничат, защото когато хапнем едно такова хапване, след това през целия ден продължава в тази посока темпото, което пък от друга страна това ни забавя допълнително метаболизма. За храненето толкова. Следващият момент, това е хидратацията. Когато говорим за хидратация, искам на първо място да се запомни, че недостатъчното количество вода води до складиране на мазнини. Тоест, ако не приемаме достатъчно количество вода като течности, това води до това нашето тяло да се запасява. Защо? Защото то го разбира по същия начин като глада. Когато не приемаме достатъчно храна, тялото разбира, че е в режим на глад, започва да складира. По същия начин, когато не приемаме достатъчно количество вода, точно тази дехидратация води до натрупване и до складиране на мазнини в нашето тяло. Оптималното количество вода, значи навсякъде се коментират едни 8 чаши или 2 литра, но всъщност то е критичният минимум. Това е на килограм тегло, 30 мл вода на ден. Вече има, в зависимост от целите, които имате, дали искате да отслабнете, дали искате да направите някаква детоксикация в организма и така нататък, количеството може да бъде друго, но това е критичният минимум. Някои хора го знаят, някои не го знаят, затова го казвам, но ако в момента на теб ти е трудничко да достигнеш това количество, т.е. знаеш го, а ти е трудно да го достигнеш като количество вода на ден, отново си има различни трикове, различни номерца, по които можеш да събудиш тялото за това количество вода. Следващият момент, казахме, това е сън и възстановяване. Какво имам предвид под сън? Много често, дълго време се считаше, че всъщност трябва по-малко сън да има, за да може да се вършат всякакви задължения, ангажименти, за да може работата да върви и така нататък. Но всъщност съня е ключово важен. 6 до 8 часа сън
е минимума, за да може нашето тяло да се възстанови. Отново, друга е темата, колко е качествен този сън, дали се будиме, дали спим спокойно и така нататък. Но това е времето, което е важно да имаме като количество сън през деня. Как се случват нещата от тук? Всъщност, когато имаме такова количество, основно през нощта се случва регенерацията в нашето тяло. Регенерацията на клетките, усвояването на хранителните вещества, основно през нощта. И точно когато почиваме. Затова именно това нещо води до забързване на метаболизма. Следващият момент, когато говорим за възстановяване, имам предвид това да си взимаме определени почивки, защото ако държим много високо нивото на стрес в нашия организъм, хормона на стреса влияе върху това да забавя допълнително метаболизма. И както обещах, че четвъртата точка, това е движение и активност. Има спорове, дали да са по-силови тренировки, т.е. с гирички, дори с собствено тяло, с разни щанги и така нататък. Ще видите в интернет пространството много хора, които го правят това нещо. От друга страна има хора, които акцентират върху кардио. Какво имам в предвид? Това са, да речем, тичането, това са тренировки, които са интензивните тренировки и така нататък. Много зависи обаче в какво е вашето основно ежедневие. Дали в момента по-скоро ежедневието е свързано с някакви активности, които така или иначе тичате насам-натам, или пък е свързано повече с заседяване, или пък е свързано с наистина малко по-високи нива на стрес от нормалното. Има различни варианти, по които може да си включите някаква активност. Тя може да са силови, може да са кардио, нещо, което ви е приятно, може да са някакви танци, може да са определени йога, медитации и така нататък, няма значение. Въпросът е това нещо да е различно от това, което вие го правите в момента като натоварване. Тоест, ако имате голямо физическо натоварване, е добре да укротите малко организма, за да може все пак този организъм да възстанови. Различни са опциите, различни са вариантите, различни сме хората и това е абсолютно нормално. Надявам се, че това ти е било полезно. Следи и другите видеа, които качвам, информацията, която качвам в тази посока. А пък ако искаш нещо вече персонално към теб, да си поговорим, да видим с какво имаш конкретни цели, да видим с какво мога да ти бъда полезна, просто ми пиши и ще се радвам да продължим нататъка. Чао, до скоро!